Като видим музиковета, ще отбележа, че гостът ни притежава един от най-кадифените гласове в българската музика. Аз може да съм по статистиката. Ще добавя, че е популярно лице на поп-сцената от вече 15-16 години и е на път да издаде дългоочаквания си втори самостоятелен албум. И в този ден, в който ще видя всичко отстрани, зная, че всичко ще се промени. Целият свят това ще бъдеш ти. И в този ден, в който ще видя всичко отстрани, зная, че всеки ще се промени. Целият свят това ще бъдеш ти. При нас вече е певецът. Човекът Любо Киров. Любо, здравей. Как си? Обичам така, с такъв тон и с такъв хубав приятен патос да ме представяш приятелски. Много, много се радвам, че съм при вас. Добро утро, то вече... Малко половязка, да. Да, но за музикант. Добре си ни дошъл. Добро утро, да. Добре заварили. 15 години, казва, де си на сцената? Ами да, от тогава сме разпознаваеми по някакъв начин. Аз ги смятам като 16 години, защото имали цветя, като хит на групата се случи 2001 година, като албум, въпреки че това е направено 2000-та година, мисля. Но както и да е, за да станеш популярен, там се брои колко време си на сцената. Иначе всеки от музикантите работи от малък, за да стане това, което е. Да, ти повече от 20 години каза. Еми, при всички случаи, да. Аз от ученик свиря в разни банди. От 16-17 годишен свирих на барабани, после по-късно се пропя в годините. Много ми е дразно в онези години, когато наистина си започвал. Какви бяха най-смелите ти мечти, ако ги помниш? Ами такива. Общо взето си спомням, че съм искал да бъда това, което съм сега. И често не съм вярвал, че ще успея да стана фронтмен в случая. Винаги съм мислил, че ще бъда част от банда. Mm-hmm. Ще бъда инструменталист, като барабанист, като част от някаква група. Но всъщност детската мечта беше, гледайки Майкъл Джаксън, да стана нещо такова. Mm-hmm. Въпреки, че първите ти изяви са били в някакви метал банди, които са коренно различно звучене от това, с което те свързваме всички днес. Нормално в средата на 80-те години рок-н-рола беше, как да кажа, най-модерното нещо, както хип-хопа е сега за младите хора. Ние слушахме всички видове рок-банди, даже не само рок-банди, говорим за хеви-метал банди, хеви-метал групи. И смятахме, че това е най-модерното и най-якото. Аз тайно се криех да слушам Майкъл Джаксън, защото ако разберат моите приятели, ще кажат, че... Малко ще предам, ще те презрат. Абсолютно ще предам историята. После във времето разбрах, че съм имал вътрешен много правилен усет, какво да слушам и какво не. Да, и какво ще ти помогна. Да. Боли си усърден като малък? Тоест, така, деца ви като мравчица да си вършиш работата по отношение на музиката. Ами, не знам какво значи подреден, усърден, не съм... Всеки ден да репетираш, всеки ден да свириш, всеки ден да пееш. Не, да ти кажа, не. Не съм от тия систематичните хора, които не съм ходил на уроци нито по барабани, нито по пеене в живота си, между другото. Не си ходил на уроци? Никога, да. Сам се научи? Ами да, човек... Има и по-труден начин и да налучкаш някакви неща във времето и да се научиш. Въпреки, че това не го препоръчвам. Винаги препоръчвам да, ако има кой да преподаде и да спестиш някакво време, някакъв път, да го направиш. Да отидеш при някой педагог и да се случат по-готини неща и по-бързо. От друг начин пък си мислиш дали, преоткривайки сам някакви неща, не стават толкова повече твои, колкото трябва, защото налучквайки ги, те стават много твои, ти ги изработваш по много уникален свой начин. И може би пък това е интересното при мен. Да, не знам се. Някои биха казали, че не е добре да не ходиш на училище, други ще кажат, че е добре. Говоря за музикалната педагогика. При положение, че от толкова малък си имал интерес към музиката, защо се захващаш да учиш керамика в гимназията, а после завършваш и художествената академия? Интересно стечение. Друга посока. Да, аз имах таланта за рисуване, ходех на кръжоци тогава, така се казваха тези активности извън училище. Просто в музикалното училище се влизаше с връзки.
И аз нямах друг вариант, освен да вляза в художествено. И тия таланти се преплитаха през цялото време. Така продължих и с академията. През това време бачках с банди. Въобще музиката винаги взимаше си начин да мине отдолу. А художеството им пита художествената живописта. Нещо от цялото това образование към днешна дата полезно ли ти е? Пършо ли ти работа? Винаги е полезно. В смисъл, това са изкуства. Те се пресичат. Дори терминологията в рисуването и в музиката са едни и същи. Композиция, детайл, колорит. Нали, може да бъдат използвани като музикални термини, като музикални прилагателни за някакви неща. Естетиката най-важно. Историята в изкуството, тя е история на изкуството. Тя може да бъде наблюдавана в история на музиката и в историята на изкуството, изобразителното. Как естетиката е нещо, което се трупа в човека и тя се отразява на каквото и да направи. Ако щеш да бъдеш не конкретно човек на изкуството, може да си и в литературата. Та естетика, знаеки за изкуството, много е абсолютно полезна. Казахме 15-16 години като популярно лице на сцената. Това е така един сериозен период от време. Анализ, ако си правил и така да ни кажеш, най-голямото ти удовлетворение и най-голямото ти разочарование за всички тези години. Кои са? Ами аз съм в повечето случаи благодарен и доволен от това, което се е случило. Даже много благодарен и супер се радвам, че успях за себе си да се разгранича от този модел на мислене. То тук няма да стане в тая страна. То в къде е Холивуд, къде сме ние, къде е големия бизнес, къде сме ние. Всичко става. Въпросът е да го направиш отвътре навънка като мислене и да не мрънкаш чак толкова безпочвено. А добре, да? Ще добавиш нещо. Искам да те питам тогава, кои са големите идеали, защото хората на изкуството винаги започват с идеали, не само те, с които се размина през годините. Ако има такива. Ако има такива, разбира се. Ми не знам, аз нахалствам общо взето в мечтите си, да ти кажа честно. Идеали, които съм се разминал... Това, което съм смятал за най-обичаното от мен да го върша, аз го върша. Аз харесвам това, което правя. И това е големия лукс. В тази страна е лукс. Лукса е да... И въобще навсякъде е лукс да работиш това, което харесваш най-много. Аз се смятам за успешен в тази посока. Каза, нахален съм в жизни, което много ми хареса. Какви са в момента най-големите ти амбиции или мечти, там някакви неща, които си набелязал? Ами аз амбицирах, че мога да правя големи концерти, освен клубни такива. Направих концерт в НДК миналата година. Продадох цялата зала на мускули, се казва. Без излишни спонсори, без някаква, на кой знае каква реклама. Сега ще имам пак голям концерт в НДК. На 10 март. На 10 март е продадено. Не го рекламираме въобще този концерт, защото той е продаден и няма как да се влезе в сега за този концерт. Говоря за 10 ноември обаче. Ще имам в НДК концерт. И сега го казвам за първи път, защото скоро букнахме тая дата. И мисля това да бъде рецидив в добрия смисъл, да се правят големи концерти. Ние това си мечтаяхме преди 15 години. Не за клубовете, не за малките места и за, така, за частните партията, си мечтаяхме за големите концерти. И аз смятам, че го избутахме този момент и той дойде и аз го правя. Това те прави щастлив в момента? Ами разбира се, 3500 човека, когато пеят всяка песен срещу тебе, мисля, че той изглежда е по този начин. Е, сега в момента върви част от концерта. Аз не мога да го сравня с нищо. Да, ясно е, че енергията, която трябва да дадеш, е много, обаче това, което вземаш, е също толкова. А кое е новото, което правиш любо за себе си и към себе си в музиката и в кариерата си? Ами да не се съобразявам толкова с някакви неща, да не съм предсказуем, да не съм сервилен, в смисъл очаква се от него да направи еди какво си. Не, правя каквото си искам. Аз съм по-свободен от всеки друг път. Мога да пея, мога да не пея, мога да подкрепя приятел, мога да не го подкрепя. Мисъл, аз решавам какво да бъда. И аз решавам дали се харесвам. Вече много по-малко ми пука това да бъда лайкабъл, дето викат американци. Да, с чуждиците почнахме тук. Нали, харесвам. Какво значи харесвам? Правиш това, което трябва и някой идва и 30 пъти идва на твой концерт. Какво по-хубаво това? Значи има смисъл. Сега е момента да дадем думата на един човек, който определено те харесва отдавна и знае много добре защо.
Познаваме се с Любо от края на 90-те години. От ония прекрасни времена, в които бяхме изпълнени с много мечти, с много надежди. Музикалната телевизия ММ беше мястото, където се срещахме, където обменяхме много мисли и където чертаяхме страхотни планове. И се радвам, че познавам Любо, защото той, освен изключително талантлив човек, е и много силен характер. А това за хората на изкуството е изключително важно. Да бъдеш докоснат от Господ, да имаш някакъв дар, но и да имаш силата и волята и вярата да го пазиш и да го развиваш. Щастлив съм, че с него съм бил в Париж, в Барселона, в Нью-Йорк, където сме снимали клип на неговата страхотна песен «На края на света». Аз бях решил, че трябва да ползваме Нью-Йорк, когато е празен, да изглежда без хора града. А това време в Нью-Йорк, който много добре знаем, че никога не спи, все пак има едни 20 минути между 5 и 5 и половина сутринта, когато наистина за по-малко от половин час улиците остават празни. И решихме, че основата на клипа ще бъдат такива кадри. Любо сам, на края на света, а всъщност в центъра на света, се разхожда и търси своята любов, търси своята надежда в този огромен мегаполис, който обаче е празен. За да постигнем ефекта, трябваше 4 сутрини подред от още мрак да бъдем на локациите, които бяхме решили да снимаме. И няма да забравя как го измъчих с това, че веднъж в един дубъл, точно в тези минути, когато е зад нас от фона е Манхатън, той трябваше да върви зад един автомобил на Шиби Дахан, който бяхме застанали с камерата. Екипа движеше автомобила, той вървеше зад него. И толкова много се раздаде, така го изпя невероятно, толкова страхотно беше. Огромния гаф беше, че ние не бяхме пуснали камерата. Такова нещо видях в очите му тогава, но му се извинява хиляди пъти от тогава, наистина. Огромен гаф, но той се концентрира, въпреки че беше бесен и много ядосен. Това беше вече последната сутрин, доста изморени. Мобилизира се и го направи още един път. Любо, желая ти новия албум да пожене невероятен успех. Сигурен съм, че ти си дал всичко от себе си в музиката и в поезията на песните. Така че желая ти много успех и много здраве, за да ни радваш още дълги години. Да, Камен Воденичаров. Това са страхотни спомени. Между другото, Камен винаги ще му бъда благодарен за това, че той се появи с това видео и даде от себе си всичко да го направи. Исках и да ми помогне точно в този момент, в който аз отделях от бандата. Това е соло албум. Да, от групата. И на мен ми беше много сложно, защото сякаш почваш наново. Тръгваш от началото, от нула. Половината хора казват, че ще успееш. Даже повечето казват, че няма да успееш. Да. Някои много по-малко вярват в тебе. Да, защото така хората смятат, обичат да казват. Те обичат да маркират докъде ще стигнеш, колко ще направиш. И с вас се е случвало, да. Знам. Готино, че накрая се изненадват и обичам така да има един приятен реванш накрая. Не в арогантния смисъл, но обичам да ме подценя, защото това ме мотивира по някакъв начин. А променили ли се приятелите ти за тия 15-16 години, откакто си известен? Ами, да ви кажа, приятелите, които съм имал интуицията, че са моите хора, не са се променили особено. И ти знаеш колко сме, какви приятели сме в специално тая компания с твоята майка, това са десетки години. Хора, за които имаш интуиция, че са истински от самото начало, когато се запознава с тях, не може да има разочарование, защото там истината през цялото време върви. Дали е хубава или не, тя няма никакво значение, въпрос, че е истина.
това са все хора, успели сме. Това са успели, да. Ние не сме няма завист между вас. Да, ние не сме се събирали по, как се казва, по успехи, по интереси. Mm-hmm. Събирали сме се като личности. Аз смятам, че успелите хора, колкото и това да се налага, успелите са, нали, едва ли някакви буклуци в повечето случаи в света. Аз смятам, че успелите хора са по-умни от другите, защото им се налага да изтърпяват много повече неща, да проявяват много повече характер, да се съобразяват уж с много неща, пък в същото време да са извън тях, да са по-свободни от другите. Защото при този, как се казва, при това положение под прожекторите, не всеки би се справил. И не е важно да си много талантлив само, а и да можеш да издържиш на това. Изисква се много качества, характер и работа и всичко. А кои са ограниченията, с които сам си наложил, заради това, че си популярно и разпознаваемо лице? Има ли такива? Това въобще променило ли е живота ти? Аз дори често бъркам. Някой път бързам с реакции, с импулсивен съм в някакви и на места избързвам и така емоционален съм, експресивен. Научих се вече да броя до 10, нали, да преспивам някакви неща, да не да тропам по-търпелив по масата, да не се тръшкам, както викаше баба ми, какво се тръшкаш толкова, какво толкова станало. Нали. Това може би от възрастта вече, но не само от възрастта, от вървенето в живота, в опитности. А до кога ще работиш на тия обороти, Любо? Тоест, не искаш ли вече малко по-олегнал живот, къщичка, знаеме, че си имаш хубава, да си почиваш малко? Аз съм си го направил. То върви успоредно това нещо. Това, което ми трябва странично, аз си го доставям. Нали, такъв, угаждам се общо. Тоест, не ти липсва нищо в момента? Да не кажа, даже само мога да се радвам на това, че този момент е по-добър от всички предни моменти, които съм имал. Започнахме с албума, да завършим с него. В крайна сметка, какво си събрал тук? Всичко е събрал в последните 15 години с нови версии на някои парчета. Това са, освен парчета, които не са издавани, като Знам, Имам само теб. Част от концерта в НДК, няколко лайв версии. Нещо, което хората ме принудиха, като идваха на участията, да... Това е подарък за вас. Много благодаря. Ме принудиха, искаха да си купуват всичко на Любо, някак си събрано на купи. Аз го направих и интересът е много голям, защото всеки иска да има така избистрено най-доброто събрано в едно. Аз самия съм си купувал такива албуми много често. Много красив албум. Класически такъв хартиен, готин картон. Постарахме се да е готино, аз съм го направил такова, каквото бих си купил. Ще завършим, Любо, с твоя музик. Да. Да, благодарим ти за това, господи. Аз благодаря много. И успех. Мерси много. Тръгнало към теб и твоя рай. Зная, че ме виждаш. Може би изглежда много сам. Още се опитваш.